преди да влезем в коментарите и по тази, това интервю на Путин с моята гостенка Весела Чернева, да ви кажа, че министърът на вътрешните работи на провинция Северен Рейн-Вестфалия заяви днес, че проблемите с престъпността в Германия се дължат на чужденци, както и на кандидати за бежански статут. Същевременно, казах ви, не е изненадващо, но започнаха нападения срещу чужденци в Германия и вече е ясно, че вълната от кражби и насилие, включително сексуални около Нова година, е била организирана, госпожо Чернева. Обаче, преди това искам да покажа, тъй като са ясни вече така бумеранговите ефекти на тази, на това говорене в Германия и не само Германия, на медиите. Искам да ви покажа две корици на списание Фокус и на неделното издание на Süddeutsche Zeitung, които предизвикаха невероятен скандал в Германия. Сега ще ги видите. Дори издателите на Süddeutsche Zeitung се извиниха за тази корица, която ще се появи след секунди в дясно на вашите екрани. Колеги журналисти от Германия казаха: не си купувайте списание Фокус, защото ето, вижте за какво става въпрос. В дясно Süddeutsche Zeitung една черна ръка така посегнала към женско тяло, а в ляво списание Фокус с буквално с тези черни пръстови отпечатъци върху женските тела. Наистина спекулациите, достатъчно ги показвахме, спекулациите достигнаха някакво равнище на истеричност. Аз началото казах, че с силна доза на точност можем да спекулираме кой има изгода от това. Германия да отслабне, Европа да отслабне, да се появи сила в тази връзка Полша-Варшава. Първо, вашия коментар за казуса Кьолн. Казуса Кьолн създава голям проблем за, безспорно, за правителството в Берлин. Създава проблем за въобще за целия разказ за европейски отговор на бежанската криза. И този отговор ще трябва да бъде различен и ще трябва да бъде адаптиран. Видяхме дори, че Словакия, но и други страни искат Европейски съвет извънреден по повод случилото се в Кьолн. Това маркира, до съвет няма да се стигне, но маркира радикална промяна в настроенията. Да кажем, че Орбановата линия по отношение на бежанската криза, независимо дали ни харесва или не, изглежда все повече мейнстрим, отколкото изглеждаше преди няколко месеца. Все повече хора смятат, че Орбан е прав. Беше екзотична, някъде там, в Будапеща, а сега все повече. Дали е бил... Кой го е... Аз говорих надълго с кореспондентката в Москва, в Бон, Таня Минчева. Големият въпрос е, кой е организирал това в новогодишната нощ в Кьолн? Защото официално вече се казва, това е било организирано. Вероятно ще има в крайна сметка и заключение на прокуратурата в Кьолн за това кой го организирал. Очевидно полза обаче има основно Ислямска държава и въобще онези организации на радикалния политически ислям, които искат да дестабилизират Европа, но и въобще да някакси основата на европейското съществуване да бъде разклатена. Впрочем, това много на мен ми напомня на изявленията на президента Путин преди няколко години, когато той твърдеше, че Европа всъщност е гейропа и че нейните основни ценности са дълбоко сбъркани. И когато днес гледах неговото интервю за вестник Билд, за което вие разговаряхте по-рано, много силно впечатление ми направи. Там имаше една доста ясна нотка на злорадство. Той казва... За арабската пролет ли? Той казва, бих си говорил с европейските лидери повече по отношение на Украина, но те сигурно нямат време, защото имат вътрешни проблеми. Тоест, идеята за това, че Европа е дестабилизирана, в крайна сметка не само предизвиква радост, но е била политическа цел за не един и не двама
актьори. Дотолкова, доколкото ще се върнем на бежанците и на Европа, но дотолкова, доколкото споменахте интервюто на президента Путин, Николай Кръстев ясно така, изведе най-важната промяна в позицията на Москва. Не са важни границите, важни са хората. Представете си това как звучи в Прибалтийските републики, как звучи в Полша, как звучи в Украина. Ами аз не съм съгласна, че това е голяма промяна. Аз мисля, че това е линията на защита на Кремъл от самото начало. Използвайки, вие си спомняте, ние сме говорили за това, използвайки прецедента на Косово, те точно това твърдат от самото начало, че става дума за референдум независимо от това, че този референдум в Крим беше проведен под дулата на пушките, на съветските, на руските пушки. В крайна сметка това беше техния аргумент, че по същия начин, както право на самоопределение са имали албанците в Косово, по същия начин това право трябва да бъде дадено на руснаците в Крим. И именно за това страните... Балтийските страни и въобще страните, където има руски малцинства, бяха много притеснени, включително и страна като Беларус, която иначе така неизменно заявява своята лоялност към Русия, беше много притеснена от това, че може да се окаже обект на защита на някакво малцинство. Дори и така да е, но повтарянето на тази теза, повтарянето на това, че всъщност ние нямахме време да говорим с Николай Кръстев. Повтарянето на това, че Русия изпълнила всичко, което е била поела като ангажименти в Минските споразумения, Минск 1 и 2, да. Правило смешни и ненужни санкциите. Това е също интересно. Това също е така някакси официалната линия. Да, то е интересно доколкото Путин наистина признава голямото влияние на санкциите върху руската икономика. Той се съгласява, че руската икономика е в много тежко положение. Разбира се, че и цените на петрола имат роля за това. Смята, че Русия ще успее да се преизмисли икономически, че ще може да произвежда повече стоки с висока добавена стойност и да промени състоянието на икономиката си в момента. Тя е наистина една петродържава, държава, която зависи основно от енергийните си ресурси. Въпросът е дали това може да стане без дълбока промяна в обществото, защото... Добре, хайде. Мислих, нямахме време с Николай Кръстев да кажем, че полицията в Москва разследва всички тези, които като част от европейския флашбомб без панталони в метрото, вчера са били без панталони там и ги грози 15 дни затвор, ако не се лъжа. Това е показателно изобщо, нали, за малко за разведряване и за гей Европата. Да. Обаче, Европа има сякаш наистина много голям проблем с панталони или без. Как стана така, че Варшава, която е наследник на 53-та година и Будапешта 56-та година, всъщност сега са най-антиевропейските полюси? Това стана постепенно и някак си ми се струва дори по-важно от много други неща, за които ние говорим злободневно. Начина по който Централна Европа, която в крайна сметка демонстрира много по-добра адаптация, отколкото, например, България и Румъния, към европейските правила, към европейските норми, усвояването на еврофондовете, повишаването на стандарта на живот и наваксването спрямо стара Европа. Как така тази нова Европа се оказа наистина толкова антиевропейска, толкова евроскептична, ако слушате... толкова антигерманска, в крайна сметка. И това е, което виждаме в Полша в момента, една на практика антигерманска истерия. Озлобеност. Значи, като слуша човек Качински и Дуда, то е толкова явно, че е наистина шокиращо. С ежедневни викания на германския посланник във външно министерство, с заявления
много нека да ясни. Обясним, нека да обясним на зрителите, защото нямаше време, може би, и това да кажем, защо беше повикан германският посланник в Полското външно министерство, защото Мартин Шулц, който е германец, който е председател на Европейския парламент, каза, че това, което прави в момента дясно-консервативното управление на Варшава, е путинизация на политиката в Европа. Да. И каза, че е заплаха за европейската политика. Интересното е, че разделението по отношение на Путин, което има между Орбан и Качински, някак си е загърбено, но това е, може би, детайл. Истината е, че случващото се в Полша, в Унгария, в Чехия и в Словакия, до някаква степен и в Румъния, придава някакси толкова сериозно прави разделението в Европа, че честно казано аз не знам то как може да бъде преодоляно в скоро време. Отслабването на Меркел едновременно с това, вследствие на тази ужасна случка в Кьолн, но и на всичко останало, което те първа предстои да се случи, защото аз далеч не мисля, че това е последният такъв инцидент, ще доведе до отслабването на позицията на Германия в общоевропейските дела. Разбира се, Германия ще продължи да бъде икономическият двигател на Европа, но за тези страни все по-малко и по-малко Германия е арбитър в вътреевропейски спорове, все по-малко може да задава тона по важни европейски въпроси. Което е, може би, една цел. И все повече тези страни ще превръщат Европа в една Европа, в която ние търгуваме своите интереси, в която малките страни не могат да пледират да имат равно право на участие, просто защото онези, които имат повече власт, ще бъдат победители в спорта. Не знам дали видяхте днес много изненадваща подкрепа, получи Меркел не от кого да е, от Федерика Могерини, която каза, внимавайте с истерията, нали, около тези безспорно ужасяващи насилия. Насилие над жените в Европа не от вчера. Не от вчера и не е свързано с мигрантите и с бежанците. И другото, което можем да кажем, всички онези, които с особен патос нали видяхте говорят... сега, всички са виновни, либералите, всички... защитниците на правата на жените, всички са виновни. Всички тези гласове не забелязват от години случващото се на много места по света, много по-ужасяващи неща. Преди две години имаше групово изнасилване на площад Тахрир в Кайро. Такива инциденти в страни, в които европейските страни имат военно присъствие, като например Афганистан, което обаче, госпожо Чернева, не, така или иначе не променя факта, че това става сърцето на Европа под Кьолнската катедрала. Разбира се, но нека да не говорим за това в абсолютни термини, а да кажем, ние като европейци искаме да запазим онази част от нашия живот, която ние смятаме, че е важна. Но когато казваме, че е важна по отношение на ислямска държава, нека да имаме също така смелостта да го кажем и когато Путин ни обвинява в гей-европеизъм. Много благодаря. Весела Чернева, шефка на Софийския клон на Европейския съвет за външна политика. Мислех да ви питам за това посланниците в София, които сега са под кръстоса на огън. Като, спомняте ли си на времето Джеймс Пардю, сега лидерът на социалистите напада Ксавие де Кабан, искаха изгонването, Иван Костов иска изгонването на Гьокчет. С едно сигурно изречение. Сигурно няма да е единствен. Да, холандския да се готви. Това само с едно изречение. Какво е? Добиване на някакъв особен вид самочувствие. Очевидно български политици търсят външния враг за неща, които вътре в страната трябва да бъдат решени. Много ви благодаря. Весела Чернева.